участък 2 епизода. Откакто сме заедно свършихме много работа. БСП има нужда от нас днес, а не утре. Аз не съм послушен. Правя това, което вярвам. Трябва да сменим отбор. Промяна не означава да зачеркнем всичко до сега. Аз съм на 31 години, а БСП на 118. Харесвам я. Вярвам предимно в себе си, но и в голяма част от хората в тази зала. Така че да се захващам за работа.